Така, пускам играта отново, дано да е седнал в... Може би трябва да... Сетих се. Трябва да направя full screen... Не в full screen mode, за да мога... За да не се случват тези работи. Виждате ли ме сега? Надявам се, че пак сме тук. Hold window key and press tab. Не става. Не стана така. Но ще го решим пъзъла със сигурност. Window key tab. Не става, прич. Изчакваме играта да стартира. А между другото, днес трябваше да бъдем заедно с Норчето и да започнем да стримаме най-вероятно ремейка на Heavy Rain, само че за съжаление не можахме да планираме много добре нещата, тъй като аз очаквах да пътувам за Варна. Трябваше да съм водещ на Световната купа по спортна гимнастика, но нещата не се случиха, така че има една тук. Тук ли сте вече, приятели? Късно е вече, каза Мишки. Ще го имам предвид следващия път, но за сега изчакваме играта да стартира. А пък вие, ако все още не сте влезли на Facebook страничката на Bulgarian Game Awards, направете го и споделете с всички ваши приятели какво ще се случи на 25 юни. Така, добре, да видим. The guest is here. Да видим докъде ще ни върне. Ако ни върне обратно, ние така не че не сме напреднали много. Ето в момента подготвяме стаята. Ще вземем набързо. Ами то май ни върна точно там, откъдето започнахме малко по-рано, но ние много бързо ще си вземем тук елемента, който беше... Тук някъде, може би? Тук ли беше? В момента да загаса лампата, за да видя по-добре. Така... Да, мисля, че ето тук го взехме. Първо взимаме това. И след това взимаме... нашето приятелче. Отиваме и го поставяме. Където му е мястото. Най-вероятно тук ще ни изкара филма от прожекционния апарат, но за сега не можем да бъдем много сигурни. Вкарваме го и опитваме отново да въртим. Добре, сега ще ви слушам много добре, приятели, защото може би вие имате по-добра идея от мен. Невероятно, толкова е готино. Еми пак няма да стане тук. Отново ни се разминава с едно. Така, окей. Направи сейф на пъзела. Добре, правя сейф на пъзела. Ето тук. И се връщаме към играта. Както виждате, една позиция ни дели. Роро, близо си! Да, Дил, много съм близо, просто супер! Супер, супер! Беше близо на едно цъкане. Да, бе, аз винаги съм на едно цъкане, ама... Някак си... Ако натисна сега горното, най-долу в дясно ще се премести горе. Обаче горното ще се премести с...
една позиция. Ето отново долу и горе се разминават с една позиция. След малко ще проверя какво става в чата. Роро, пробвай да нагласиш десния на 9 часа, но преди това другите два да са еднакви. Десния на 9 часа, но преди това другите два да са еднакви. А, да. Добра идея. Между другото. Пробвай да наредиш десния, но преди това другите два да са еднакви. Еми то. Ето. Много трудно. My dear friends, много ми е трудно. Признавам. Разместване тук. Нещо по 3, по 6 трябва да го направим, но не мога да го измисля. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Горното и долното ляво трябва да имат 3 позиции разминаване. Значи ако горното е на 12 часа, долното трябва да е може би на 7. Обратно, ето тук ще го сложим. Чао, Роро, успех с пъзела, мишки, не дей! Не ме оставя, няма ли чит код, това не знам. Номер е да си избереш механизъм, от който да почнеш, казва Миленски 666. Пъзела не е труден, казва Маст 85. The Evil казва, е гати трудния пъзел, да, и на мен ми е трудничок. Даже не мога да повярвам. В смисъл... Има някаква висша математика тук.
висша математика има тук? А, не. Ей! Май стана! Май стана! Май стана! Стана! Yes! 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 Добре, изглежда, че е отворен, което е супер. Я да видим какво има тук. Turn them off and look for me. Изключи ги и ме намери. Turn them off and look for me. О, тук има още едно пъзълче. О, те имат... Това може би има нещо общо с картинката, с пъзела от картината. Момент да извада записките от миналия път. Записки тук ли сте? Тук направо ще се изкъртиме от пъзели. Да видя какво си бях записал. Нали ви казах по-рано, че на картината в коридора имаше една схема. Ето това нещо съм си записал миналия път. Червено, жълто, синьо. Само че то е само на едно. Червено, жълто, синьо. Червено, жълто, синьо. Само че не е това. Turn them off and look for me. Изключи ги и ме намери. Добре. Добре, ето изключихме ги. Turn them off and look for me. Стига, бе. Е, не, не може това да е толкова трудно. Да видим нещо друго, дали не се е отворило. Не. Верно ли така ще ме... Верно ли така ще ме... Това ще ми причини, ще и от пъзъл на пъзъл ще скачаме. Тук има обаче още нещо. Orientation. Ориентация. Стая номер 297. Това е нашата стая. А, много интересно. Какво е това? А, това е филма! Добре, взехме филма за прожекционния апарат. А тук пише инструкции към супервайзора на стая от 1 до 313 или нещо такова. За да подготвите стая номер 297, трябва да проверите статуса на всеки нейн ъгъл. Филма за ориентация, който ви предоставяме, ще ви научи, ще ви даде информация за тази стая и какво съдържа тя. Моля, отворете този trapdoor, за да използвате, да, ние сме го отворили, прожекционния апарат. Поискайте, помолете за вашия superior за opening code, ние го имаме. Веднага след като приключите с инспекцията, моля ви, сложете филма в контейнера навън в местност А. Ако откриете нещо необичайно, моля ви, обадете се на Oversight Center, номер е 01138. 01138. Добре, ние го вземем това нещо. Да сложим филма тогава. Ах ти, Саймън. Саймън, Саймън.
да видим какво ще ни покаже този филм. Имитейшн рум номер 297. Гледаме много внимателно този клип. Каза ни, че по ъглите на стаята има подсказки. Добре, това го видяхме. Ох, тук нещо се губи при радиатора. Охо, охо-хо-хо-хо. Охо-хо-хо. Охо-хо-хо. Уау! Уау! Какво? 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 Guys, може би е време да направя един IQ тест в интернет. Направо ме разби това нещо и сега ще си го запиша. Това е потресаващо. Аз не съм готов за тази игра. Къде ще го запиша? Къде ми е химикалката? Сега да видим брат ми дали не е скрил някаква химикалка тук в шкафчето си. Да, си пия химикалка в раницата. Леци, я да видим, я да видим. Я да видим. Има един хубав афтершейв, но не е химикалка. Добре, кодове, казва Шинона. Добре, ама кой ще ги решава тия кодове? Козове, сега да кажа. Кой ще ги решава тези козове? Я да видим. Къде ми е химикалката? Намерих я. Намерих я. H е равно на два пъти знак по-малко, единия с точка. И отдолу, може и вие да чертаете между другото, защото ще ми трябва вашата помощ. В момента пририсувам долния ред. Я да видим, какво мислите вие по въпроса? Това е елементарно, Роро. Тези символи има ли ги някъде? Къде е подсказката? Вики Некси той записва. Готово, чертаеме, казва Саймън. Други неща. Не знам какво чертаеш, Саймън. Дано да е домашната геометрия. А не нещо друго. Добре, какво ни каза след като изгледаме филма? Всъщност ние го взехме това нещо. Инструкциите. Я да ги видим. Този филм ще ви покаже какво представлява тази стая, какво съдържа. Окей, неща, които предстои да видим, някои от тях видяхме. Outside the oversight. След като сте приключили с инспекцията, но ние не сме. 01-138. Отиваме при телефона да видим. 01-138. Доктор Леонов, моля.
Не трябва да набирате този номер. Вземете си хапчетата и лягайте обратно в леглото. Не дейте да се обаждате отново. Вау. Вземете си хапчетата. Ето ги. А да ги вземем ли? Не. Не искам още да ги взимаме. Искам... Вау. Каква е тази брутална халюцинация? Не искам да ги взимам хапчетата. Нямам нужда от тях. Затваряй се, чекмедже. Я да видим в долните има ли нещо. Няма изход от тук. Вау. Не трябваше да се обаждате на... Не бива да се обаждате на този номер. Вземете си хапчетата. Май тук нямаме нищо друго като опция, освен да си вземем хапчетата. Взимаме. И какво става? And go back to bed. Обаче, кой е този, че ни каже... Уау! Тук се отворила някаква врата. Уау! Влизаме вътре. Уау! Какво е това? Супер яко! Супер, супер яко! Много готино, очаквам реакции в чата. Много, много, много интересно. Някакъв, както виждате, някаква ограда има тук. Слънце отгоре вали нещо като сняг, даже абсолютно сняг. Добре, продължаваме напред. Най-сетне излязахме от стаята, но това е само привидно. Според мен това е някаква халюцинация. Но е хубаво да подишаме малко чист въздух. Страхотно красиво. Ето бих искал така да постоя. А, тестваш е тук. Страхотно. Иринай също е тук. Здравей, Иринай, чо. Да си жив и здрав, моето момче. Късна есен е тук, защото падат листа и заедно с това някакви снежинки. Добре, стига толкова лирични отклонения. Да видим тук дали има нещо по тези шкафове. Нямаме активност. Готино, обаче и тук нямаме активност. Микеланджело, къде си? Я да видим тук на това килимче. Не прилича ли тази фигурка на нещо, което имаме? Не, тук има още хапчета. Още една картина с корабокруширала... Разбита лодка, може би някъде, някакви скали. Доста странно. Тук има някаква врата. А, тя се отвори. Ей, тук май има врата. Не. Продължаваме напред. Прилича на турски филм. Е, защо това сравнение? Ей, само да ви кажа, докато е малко така по-крипи, снощи гледах един много як филм, но му забравих заглавието, препоръчвам ви го много, забравих заглавието на филма, но беше някакъв адрес, някаква улица, примерно, еди коя си улица, номер 14 или номер 16 на английски, заглавието започваше с номера на улицата, разбира се, 14, еди какво си, или 16, еди какво си, помогнете ми, някой, ако сеща за този филм, да ми каже. Толкова неочакван филм, толкова интересен, толкова непредсказуем, наистина бях така доста силно впечатлен, видях и така отзивите за него. Супер, започвам да търся як филм без заглавие. Не, Elm Street, филм е нов. Започва с една катастрофа и една жена, която катастрофира и се събужда в един бункер, вързана за тръбата до една стена. И оттам нататък вие си мислите, че отново става въпрос за сериен убиец. Зрителя си мисли, че става въпрос за сериен убиец. Но какво се случва в филма, не мога да ви кажа. Да, точно така, Сетко, помогни ми, Сетко, как се казва, да, Пламен Драгоев каза филма, той се казва 10 Cloverfield Lane, точно така, препоръчвам ви го,
Много ми хареса. Много, много приятен филм. Някой гледал ли го е, Сетко, хареса ли ти? Да, много е готин филм. Аз на финала е така мигах на парцали и май ще има продължение. Много, много съм впечатлен. Така, гледайте го този филм още тази вечер, ако ви се гледа нещо супер интересно. Веднага след стрима на Норчето, разбира се, който ще започне в 11. Чуйте каква хубава музика. Много ми интересно, това е прилича на къща без покрив. Искам да видя дали ще открием някаква интересна улика или следа, която да ни разкрие част от мистерията. Какво се случва тук? Какви са тези хапчета? Защо ние като професор и доктор пристигаме чак тук? Защо ги вземем тия хапчета? Какво се е случило с изчезналата докторка? Ние ли трябва да я намерим? И тя ли се озовала в капан като нашия? За сега... Между другото, на всяка една от тези книги има символ. Виждате, който си прилича. Така... На Ириней пък, например, му е харесал само края на филма. Много... Да, вкусове всякакви. Но мен много, много ми хареса. Препоръчвам ви го. Да видим тук дали има нещо зад тази паднала библиотека. Не. Само пиеме някакви хапчета, казва Шинона. Само ти ще изпиеш някакви хапове, без да си режил пъзелите. Аз между другото не обичам да пия хапчета. Но понякога се налага. Някой друг гледал ли го е този филм, да каже отзиви? Между другото, почнах тук покрай празниците, просто вече толкова всичко съм изгледал и почнах да следя един абсурден сериал по HBO, който между другото много ми хареса и ми накара да се замисля на колко години съм. Ох, забравих името, само да сетя. Не с Уинона Райдер, ами с... как се казва, актриса е много известна. Участва в Титаник. Кейт Уинслет. И филма се казва... Филма се разказва за... За Кейт Уинслет, която, мисля, някъде в 60-70-те години в щатите отваря някакви заведения за бързо хранене. Как се казваше, бе? И се чуда дали аз съм единствения, който гледа този лелински сериал. Така, както и да е, много се отклоних. Кейт Уинслет, дама, как се казва този сериал, бе? Пак някакво име беше. Мисля, че е по действителен случай. Така, тук става ясно, че се въртим в омагьосан кръг. Чудесно. Значи ще тръгнем отзад напред. Пък някой, ако ми помня да се сетя за този сериал с Кейт Уинслет, че му бъда много благодарен, за да не ви го препоръчвам. Защото е много такъв лелински. Аз ги наричам такива сериали за плетка. Направо да хванеш... плетката и да почнеш да плетеш. Сега. Милдред Пиърс! Мерси, Шинона! Милдред Пиърс... може и да се хареса. Аз мисля, че Шинона ще го хареса този филм. много е такава... Много интересна драма, между другото. Аз обичам да гледам драми понякога. Обаче тук сме в един наистина много магиосен кръг и трябва да започнем да мислим извън кутията. Outside the box. Абстрактно мислене. Много е полезно да намерите начин да развивате абстрактния ум. Това нещо ще ви изстреля в небесата и ще ви помогне така да издигнете поглед и да виждате нещата в много по-широк... как да кажа... ето тук има лява врата този път. Точно така ще влезем при нея. Роров, колко часа да дойде в събота и неделя? Вики, започваме от 11. Така.
Сега ще почнем да изследваме левите врати. Да не би тук да пропускаме нещо от дясно или от ляво. Някаква такава скрита врата някъде, маскирана, добре прикрита в като част от оградата. Не виждам за сега такова нещо. Браво, бе! А тук сме в още по-магиосен кръг, защото попаднахме в хора, ужас. Готино е! Малко разнообразие, малко въздух, малко лутане и после завръщане към тези брутални пъзели. Добре, ще почне ето така настрани. Искам да видя дали няма някакви врати. Ще започна от вътрешната страна и ще продължа да гледам и да проверявам по-скоро оградата за някаква... Вау! Тук нещо странно ми се стори, че чухме. Няма никакви символи. Стори ми спомня време, че гледам, че виждам някакви символи по тези стени, но от тази част на оградата май нямаме нищо, което да... Ето тук пробвам, защото е по-светличко. Кликвам непрекъснато с мишката, но уви... А! Може би се върнах пак обратно. Как стана това? Как стана това? Как стана това? Не знам. Тук има някаква магия обаче. Вижте, като се превърна до врата, като се приближа до вратата, тя се променя по някакъв начин. Сега обаче тази врата не можем да отворим. Когато лявата врата е отворена, дясната не може да бъде отворена, но нека да видим. Тук няма посока, няма врата. Вижте, вратата се затваря, но не може да бъде отворена от тази страна. Аз дори не видях откъде сме минали, откъде сме успели да отворим тази врата тук. Добре, сега ще пробваме на обратно. Стигнахме. Да, от тази страна няма нищо. Ето. Как стана това? Оф. Нищо не разбирам. Нека да отворим отново ето тази. Която ни води тук. Тук обаче избираме...
Аха, ето стигнахме до ново място. Добре. Бар Улт. Намираме се явно в бара на хотела. Много интересно. Отново имаме някаква картина, прожекционен апарат. Къде е Евгений? А би трябвало ние да сме Евгений, нали така? Where is Евгений? Леле. Доста, доста... Ах, и тук има две врати. Добре, влизаме първо в дясната. Един и същи символ се прожектира на телевизора, не точно. Виждате ли, тук има някакво лице долу, което се появява. Искам само да видя дали ще се появи отново. В момента, в който доближихме телевизорите, картината се смени. Ето, виждате ли, тук долу има някакво лице на мъж с брада и някакви символи. Единия сочеше на 7 часа. Ми, айде ще пробваме пак в дясно. Дясно, дясно и ще видиме. Нова... А, не, същата стая. Ох, добре, ляво. Някой да записва. Ляво. Лявата врата. А не, трябваше дясната да изберем. Обаче вече е късно. Да. Това започна прилича на Lost абсолютно. Играта... Определено е много приятна, много така интересна, завладяваща. Този път избираме дясно. Какво избрахме, бе, хора? Дясно избрахме, мисля, миналия път. Какъв дъжд вали? При вас вали ли? Я кажете кой откъде ни гледа, от кой град? И дали вали? Много ми е интересно да видя откъде сте, приятели. Знам повечето от вас, но... Винаги е полезно да си припомним. Но аз трябва да съм по-фокусиран, за да помня какъв избор правя тук. Май се забих в ония циклорник, в който няма изход. Не е в тази посока, най-вероятно. А, Уизъл е от Бояна. Ето, отново стигнахме тук. Дясно. А, тестваш хиподрума, вали, ти си... съседи сме с теб, аз съм в лагера, между другото. И тук вали наистина много голям порой. Този път ще завием тук вляво. Севлиево Летидо. Търговище. Вау, супер. Градушка. Е! Или не, какви си тия глупости да ги говориш? Градушката не е хубаво нещо. Обикновено носи до... носи неприятности. Така, тук сега ще завием, обаче ще изберем... ляво. Шинона ми подсказва посоките. Не, не ми подсказва, може би ги записва. Този път избрахме лявата врата при прожекционния апарат.
и пак излязахме навън. Добре, сега ще изберем дясната при прожекционния апарат и след това лявата. Проба грешка, общо взето това е. А, Шандо! Шандо, къде от лагера ни гледаш, бе, приятелю? А, тука ляво или дясно трябваше да минем? Мисля, че в дясно я да видим. Роро, внимавай. Каза Шинона. Тук май трябваше да е в дясно, нали? Изчаквам да ми подскажете. Не е лесно да следиш чата, да бърбориш и да си фокусиран в играта. Войт казва в дясно. Още едно дясно и... концлагера. Хайде, кой ще ми каже още едно дясно и да избирам дясно? Шинона искам да ми каже на къде. Изчаквам 5 секунди и май ще тръгна в дясно. А, ляво. Стига, бе. А следващото май е дясно. Дясно е, казаха повечето хора. А, не, точно това е. Само че сега трябва да изберем дясното. Не ме слушай, каза Шинона. Добре, обаче в случая тя беше права. Ами сега, какво избрахме тук миналия път при телевизорите, хора? И някой води ли записки на къде пътуваме изобщо? Миналия път не помня какво избрахме тук. Мисля, че избрахме ляво. Сега май трябва да изберем дясно. Ляво, дясно. Кога ще излезе от този лабиринт? Може би трябва да поглеждам от време на време нагоре за някакви подсказки. Дясно ще избера този път, май. Нали така? Май, да. Е, не. Пак излязахме тук. Хванаме клаустрофобията. Хванаме клаустрофобията. Така. Но не очаквай подсказки, еднакви са. Добре, значи... Ясно ни е, че тук нямаме никакво взаимодействие. Това дали не е някаква подсказка? Слънцето блести. Искам да погледна тук по книгите. Не може да няма подсказка някъде. Не може да няма подсказка. Ако това е някакъв сън... Между другото, някой от вас успявал ли е да сънува осъзнато? Тоест да се събуди в съня си и да разглежда така нещата. Все едно е там. И да знае, че е буден в съня си. Добре, тук сега наляво или надясно беше? Това ще ви наляво.
За сега най-дълбокото място, където сме стигнали, е това с прожектора, което пише къде е Евгений. А, не, след него май беше. Точно така, Шимона, но не знам дали тук има някаква подсказка. Окулт, картини от хотела. А, тук виждам на картината символа на ДНК. Нямаме активност върху... Вау, Шинона. Да, да, обаче осъзната, добре, помниш съня, обаче случвало ли ти се да се събудиш в съня си, да знаеш, че си буден в съня си и да се приближиш, примерно, и да разгледаш някой предмет и да си в пълно съзнание? Това е интересно. Ръка, око, два пъти око. Талмагард. Къде е Евгений? Откъде да знам къде е Евгений? Ти не ми подсказваш с нищо. Браво, Шимона, значи страхотно. Това е наистина висш пилотаж. Между другото, има една доста интересна книга, която се казва Техники за осъзнато сънуване. Може да я пробвате. Просто има невероятни техники и може да станете наистина експериментатори в сънищата си. Много важно е как заспиваш, с какво намерение, с каква заявка. Защото след като възнамериш и заявиш нещо, в момента, в който изпаднеш в... Те са алфа, бета и гама състояния преди да заспиш. Алфа състояние е това междинното. Тогава можеш да взимаш също съзнати решения на къде да тръгнеш. Много интересно. И така. И безопасно, между другото. Сега, тук е възможно да има подсказки. Нека да се доближим отново до телевизорите и да видим какво става тук. Ето, тук има един символ, който... Даже те са два. Един символ на ДНК, другия голям кръг, по-малък кръг, сочи към 7. Но какво ни подсказва това? Каква е далаверата от тези контролирани сънища? Ами... можеш да даунлоудваш или да отключваш свои потенциали. Тъй като по време на сън душата се отделя и тя пътешества в други измерения, в които правите някакви неща и трупате опитности, които ще използвате в настоящия живот. Изчакваме отново да... Гълфи, много интересен сън. Така. Ето, виждате тук. И има... Ето това лице. А, и още един символ в дясно. Прилича на профил. Но какво ни подсказва всичко това? Твърде абстрактно. Някой има ли някакво абстрактно предположение? 6 телевизора. Лице с брада. И всъщност има още телевизори тук, да, точно така. Благодаря на Дидо. Да видим тук какво ще появи. Според Дидо нищо не подсказва. Ето тук отново виждаме този символ. Тук виждаме отново символа на ДНК и тук долу отново виждаме този символ. Този път ще минем пак вляво, но... Телевизорите са заблуда на противника. Какво означава, ако не сънуваш нищо от няколко години поне? Ми, Светко, много неща би могло да означава. Значи,
Тези неща извън триизмерното могат да бъдат прекалено абстрактни и не можеш много твърде лесно да идентифицираш нещо. За да може да получиш правилен отговор на въпроса, трябва да имаш съвкупност от качества, интуиция, различаване и така нататък. Не може да ти се лепне диагноза сетко, но сигурно има причина за това. Зависи от какво ниво разглеждаш поставения въпрос. Както и да е, нека да не задълбаваме в момента. Така, Сетко, попитай преди да легнеш и ще си отговори. Задай въпрос и кажи: искам тази вечер да разбера защо не сънувам по време на сън. Лягаш и заспиваш. И така го правиш 2-3 дена и може и да ти просветне. Може и да получиш отговора на сън. Yes! Намерихме нещо, приятели! Ние сме наука. Имаме пробив, приятели. Имаме и закачалка. Ние сме наука. Вау! Ние сме наука, а защо се въртим в кръг? Може би това е заблуда някакво. Продължавам да вървя напред. Това е заблуда. А, ето тук може би има врата. Или може би това е врата, която трябва да отворим. Не. Добре, правя още едно кръгче. Защото мисля, че тук ни въртат нещо. Да, ето. Въртат ни направо, ни правят на... Двата пръста, на които взехме, виждаме тук. Преди да ги докосна, искам хубаво да разгледам помещението. Тук има някакъв телефонен секретар. Виждате ли какви са цифрите? Ще ги запиша между другото. 1368. Не беше ли това телефона, на който звъняхме по-рано? Или по... EDS има. 1368 EDS. Записах ги. Това е, може би, радиото от банята, транзистора. Тази чанта не е активна, а това нещо е активно. Да видим. Може би то ни подсказва, че трябва да намерим нещо, което да поставим в пръстените. Ето го, между другото. Вау! Върнахме се отново в стаята. Ето го и този образ тук. Ох, това лице е много злокобно. Ето кой символа. Let's keep it. Виждате колко интересно. Да, това прилича на... Да, знам. А помните ли този символ? Точно над мястото, което наричаме слот за поставяне на карта. Символи... Доста интересно, защото го запазим. И даже ще се опитаме да го комбинираме с... този странен обект с пръстените. Стана! Я да видим. Добре, да отидем. Да отидем ето тук. И да видим дали можем да използваме този странен обект тук. Браво, супер! Само че... доста трудно. Така. Значи можем да избираме трите части от пъзела. Външния пръстен, вътрешния модул и вътрешния пръстен. Но каква е правилната комбинация? Това
това е прекалено сложно. Приятели, не знам защо избрах толкова трудна игра. Изключително готино нещо. Здрасти, Ники! Тук трябва да се образува нещо като кръстопът. Много трудно. Нямам идея. Обаче понякога приместенето светва. Не. Айде, Роро, сега това трябва да го направиш. Айде, Маста 85, направо го правя, е така от раз. Гаси лампата, Роро. Казвам Меланджик. Аз съм изгасил, между другото, едната. Нямам идея. Просто е много трудно. Просто е много трудно, казвам ви. Тук има само един символ. Ако то е опорната точка, я да видим сега. Къде го виждаме това нещо тук на горната схема? Виждаме точката. Трябва да е завъртяно леко. Абе, не бе, така трябва да е. Само че искам сега да видя долния пръстен. Долният пръстен трябва да е завъртян. Това, разбира се, са мои брутални предположения. Искам да видя тези символи, къде се виждат горе. Копче има на стената, да, но то не ни помага особено. Тоест, то ни помага да виждаме картината, но... Гаси лампата в играта. Ето, гаси я. Защо пулсира така? Пулсира, когато започнем да въртим пръстените. А къде имаше подсказка?
не и във филма. Да звънем ли на онзи номер, който видяхме в съня? 1-3-6-8. Според мен не е възможно да ни казва нещо този номер, защото какво ще стане, ако не си го записал по време на съня? 1-3-6-8. Тук знаете, че бяха разменени бутоните на циферблата. Стана, да видим. Добре, кое? Не мога да разбера кое да използвам като отправна точка, кое да използвам като първа стъпка. Правата линия с кръга със сигурност е пръстена, който е най-отвън и който, ето го, завъртаме нагоре. Така. Сега излизаме. Ето го тук, точката. Другия пръстен, може би, е перпендикулярен. Секунда. Така. Така, не знам. Не. Да, ясно, че пръстена с точката мъничко ще го върна назад обаче. Ето го. Точката. Ето е точката. От нея трябва да тръгне една линия в ляво. Дали не е другия пръстен? Само че той не може да се завърти наляво. Значи би трябвало да е нещо от тук. А какви са тези страни, не мога да разбера. Тук има различни символи, групирани по 4 в група и между тях има някакви като схеми. Мисля, че пръстена трябва да гледа напред. Ами, хубаво, не? Може би така. Я да видим сега другия. Този пръстен се върти така странно. Аха! Я да видим. От кръга. Добре. И какво друго? И квадрата трябва да е някак настрани, куба.
има отстрани нещо, което бях забрал да проверя отново. Ето го. Вдясно виждате ли дървеното? Може би също е подсказка. Искам да го обърна по някакъв начин. За да се получи като тази буквичка F от дясната страна, Саймън Роро, ти нали записа едни символи? Да, записах, ама... Не виждам тяхното участие тук. F. Как да ги обърна, така че да стане като буквичката F. Май няма да стане така. Добре, ако пръстените са така, те приличат на така позиционирани. Ето го кръга. Здрасти, Silent Anger! Difficult it is. Difficult it is. Difficult it is. Роро, има символи на пръстените и Зара и трябва да ги наслагаш как изглеждат горе, казва Саймон. Ясно е. Затова мисля, че пръстените горе-долу ги нагласихме. Ето кръгчето излиза от него диагоналната линия в ляво. Двата символа трябва да се направят така, че да образуват кръст. Има логика, между другото. Но... Роро, пръстените са ти криви. Пръстените са ти криви. Има нещо кривичко в единия. Май сега ги свързахме, а? Успяхме ли? Не съвсем. Малко са кривички, ми се струва. А, не точно, ето сега е... Сега е добре. Аха! Нещо почна да се появява тук.
Окомера ти е грешен. Има много лека кривинка, този пръстен, който е по хоризонтала, лекичко е дигнат вляво, обаче не мога да... Картинките на Зара имат посока. Тази е Анатола. Я да видим тук дали могат този да го... Има един, който ни сочи надолу и преди малко го видяхме. Ето го. Може би така. Хайде. Моля те. Ето този е тук надолу, но малко криви. Пибитка, пъзъла пибитка. Ето още. Забрал съм, че с десния бутон на мишката мога да ги прецизирам по-добре. Това не е решението на пъзъла. Тук мога да ги въртя, бе, много съм зле, бе. Мога да ги центрирам по-добре. Тогава сега ще видя и пръстенчетата, дали съм ги поставил. По-скоро другия пръстен нещо ми се кривеше. Мисля, че сега е добре. Образува се нещо, виждате ли? Сега само трябва май другия пръстен да мръдна лекичко. Не е това картинката. Напъсни квадратните страни на зарчето към пръстените на по една. Сега ще видим какви други има картинки. Не е тази, мисля. Да видим друга. Тази мисля, че пробвахме, не съм сигурен. Не е тази. Е, сега ще видя ето тази, която се ми струва, че сме ги пробвали тези, но те си приличат много. Искам пак да погледна горе картинката обаче. Да, може и пръстените да се сменят, абсолютно.
Сега ще погледнем и тях. Сега само трябва да ги завъртя правилно. Така. Така. И сега да видим квадрата. Отзад. Добре. Да видим тази картинка дали ще пасне. Не, те трябва да. Те просто трябва да. Сега ще видим и тази. То просто трябва да си пасне перфектно от всякъде. Възможно ли е да е тази? Май не. Не. Възможно ли е да е тази? Роро, съвсем побърка пъзела. Ами, приемам вашите идеи просто. Вертикалният пръстен трябва да го завъртиш. Защо? В смисъл по-надолу, евентуално? Не. Това е идеалната среда тук. Сега, дай да видим вертикалния пръстен. Трябва да го завъртиш. Ето. Го. Така. Какво... Каква е забележката ви тук? Роро, четеш след 30 секунди, след като вече обърка пъзела. Пръстените, защо ги смени? Ами не знам, някой ми каза. Добре, ще ги върна обратно, между другото не беше добра идея, защото картината отгоре показва, че точно в коя позиция трябва да е този пръстен. Не знам кой ме подведе, но ще ги сменя сега. Само да... Така. Да речем, че този си е така. Така. А, тук. Този толкова хубаво пасва тази картинка. Не точно, но може би сега, ако завъртим този пръстен отгоре, ще станат малко нещата. Това нещо до сега най-много. Не. Не мога да знам от коя страна да бъде, но мисля, че така някакси по-скоро ще се канекне, да видим. Да, така има по някаква нормална позиция. Тук
Много интересна загадка, между другото. Един ми пръстен е леко крив, ми се струва. Да, ето така. Използвай рамката на картината и горе бялата черта за нивелир. Рамката на картината и бялата черта за нивелир. Няма как да... На къде гледа стрелката, която е надолу? А тя трябва да е нагоре, може би. А, добре, хубаво, ще пробваме и тази тактика. Защото до сега, между другото, само един символ така леко беше. Приближихме наистина. Добре, пробваме сега с фигурките, така да ги направим, че чертата да гледа нагоре, стрелката. Ето, примерно тук. Я да видим този модул, който много добре пасва, по принцип. Вижте колко добре пасва. Защо? Хайде да е. Моля те, стани. Това не е много ми прилича на символа, който трябва да... Е, хайде да е. Той е, ама е наопаки. Добре, сега ще видим този символ. Да го обърнем. Някой ми даде идея да обърна стрелката нагоре и аз се обърнах. Да, обаче и така нещо не ми се връзва. Я да видим сега малко надолу. Не. Това ще видим, някакси трябва да го наместим. Така май по-става, ама... Хайде да е! Но и пръстените трябва да се обърнат, не съвпадат линиите така. И пак ще обърнем този. Може би. Сега ще го наместиме. Я да обърнем и другия вертикален. Така. Според мен трябва да е такто, така този вертикален. Да! Yes! Супер! Направихме го, браво, много, много добре. Той те гледа. Ние. А, много приятно. Азбуката, кой те гледа? Евгений, не. Цялата азбука. Дали не е Евгений? Не.
Евгения, името на нашия главен герой, най-вероятно. Не. Как пишехме Евгений? Я да видим тук в билета. Дали не беше с Ю? Евгуени. Точно така. Въпреки, че едва ли е това, но все пак трябва да проверим. Евгения. не става. Look like that's not. Това не е думата. Какво сме си записали тук? 1368. Евгений, Science, we are science. Ние сме. Какво пише на лабиринта на вратата? We are science. We are science. Дали не е science? Я да видим тогава. Science. Не, Сайенс ли пишеше на вратата? Трябва да разгадаеш входа. Сайенс. Сайенс ли пишеше на вратата? Точно така. Ние сме наука. Ние. Символите са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре. Може би те са някаква азбука, която трябва да разчетем. Евентуално, да, това е добър хинт, между другото. Значи, ако буквичката A... Дай ми химикалката сега, когато толкова много ми трябва. Ето я. Ако буквичката... Роро, сетих се, трябва да напиша името на новата телевизия. Пробвай с Котнек Стиви. Добре. Ако H е равно на... Сега ако обърнем тези символи нагоре... Може би тук е поговорката 2, 4, 6, подсказката искам да кажа 8. Добре. Добре. Уи. Уи.
Изобщо не знам каква е думата. Не е Евгений, не е Сайенс. Дали не е името на хотела? Как се каже? Някакъв олк беше, забравих му името. Това беше на плочката, ето тук. Олкулт. Три, шест, седем букви. Не е това. Тук са 8 букви. Колко букви имахме оградени по списанията? Имахме 3 букви. Ето тук в това списание имахме 3 букви. И, F, A. Дали няма друго списание? Нямаме друго списание. Да, добра идея. We are science, която видяхме на вратата. Може да се напише само с буквичката R. Добре. Хубаво. Ще опробваме. Това е много добра идея. Най-вероятно ще стане. Защото просто няма какво друго да е. Харесва ли ви играта, между другото? Искахте пъзели, ето пъзели. Science. Да, A, B, C, A. Какво става тук, бе? Нещо, да, се обърки, извиняйте. Това не е думата. Не е другата. Тук на масичката имаше нещо свързано с телефонния указател, май. Поставка за чаша, ние нямахме ли нещо? Или ние го взехме от тук просто. Това от инвентара, което беше... Къде си бе? Окулт? Не. Тук бяхме. Не. Не. Нямаме ръчка. Power is machinery. 2, 4, 6, 8, 9. Ignorance. 2, 4, 6, 8, 9. Тук няма дума с 8 букви. Здрасти, Шотомир! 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 Thank you.
ляво е подсказката. Тук взехме, мисля, че втория пръстен. Вляво е подсказката. Ето е подсказката. Обаче ние нямаме нещо, което да е като ръчка, нали? Я да пробваме с този хенгър. Use. Не. Look. Да, не става. Има ли нещо друго като ръчка? Crank. С това едва ли сбръснача? Хайде бе, пичове! We love science. Power Nature. Не, не става с Power Nature. Отговора ние сме Illuminati. Пробвай да отвориш онзи шкаф под платното. Оф, кой беше там, бе? Да. Изключи ги и ме намери. Е, не, тук няма как да... Turn them off and look for me. Добре, изключихме ги. И търсим нещо. Червено-синьо-жълто видяхме на картината. Там. Нали така беше? Я да видя аз какво бях записал в подсказките. Червено-синьо-жълто, точно така. Червено. Синьо. Жълто. И тук да е наобратно. Е, това беше по случайност. Аха, яко, добре. Окей, супер. Това го имаше обаче във филма. Това нещо вътре. Я да видим първо H. Браво, поздравявам създателите на тази игра. Наистина съм много впечатлен. Значи, да видим какъв е пъзъла. Имаме да въртим вътрешен кръг, външен кръг, който върти вътрешния.
Добре, ако H е равен на... ако H е равно на... ето го горе символа. Само че, може ли само външния пръстен да... Да, ми само вътрешния и външния пръстен. Ей, че това... Защо H? Сега тук трябва да разшифруваме другите неща. Ромба с точката е D, D. Добре, почваме да пишем тук пак. Ей, направо тази игра... Тази игра ми изписи вото вещество. Къде ми е отново химикалката? Come on, little pen. Защо ме прекъснато бягаш от мен, little pen? Добре, окей. Гледам тук по тези символи. Значи, ако H ни е това, ние имаме първо ромба, който е... който е D. След това имаме не я да имаме точно ромб горе с точка, ромб долу с точка и триъгълник. Ромб горе с точка е D. Ромб долу с точка е Y, дай. След това имаме триъгълник наляво. Имаме Y, T, Y, W. Не, съмняваме. След това имаме доста трудничко. Хора, вярвате ли ми, че аз до сега си играя да реша тази дума сама? Като тотален идиот смятам кои букви могат да застанат огледално. Нещо да проверям. Бъркал съм аз нещо. При преписването съм объркал. Втория символ е с точка надолу, триъгълник на страни. Точка надолу, триъгълник на страни. Значи, първия ромб ни е D. Втория е с точката отдолу, който е Y. Следващия е триъгълниче наляво, без точка. Само че наляво означава така. Дис. Точно така. След това имаме скоба на така, знака за по-малко. Дист, дист, дист.
След това имаме дист, след това имаме ромб наляво празен дист, Така, след това имаме, не знам коя е тази буква, след това имаме знака за дис, така, П, Пи, и ромб наляво. Пиб, ай стига бе. Дис. Нови на този знак за по-малко. Ето, диста. След това ромб наляво. Ромб наляво. Празен. Е, може би е това тук на N. Я да видим. Дис. А, ромб на дясно. Е, о. Дисто. Дисторшен. Дисто. Пи е следващата буква. Дистоп. Така. Знак за по-малко с точка е I. Дистопи. И този знак последния. Може би е дистопия, но ромб с точката по-дясно. Я да видим. Да. Дистопия. Звучи странно. Дистопия. Ще го пробваме. Добре. Да видим сега. Дистопия. Года. Дисморфия, каза Шинона. Сега ще видим дали е дистопия или дисморфия. Дистопия. Странна дума. Като ютопия, но... Yes! Не може да бъде! Yes! Какво ли има вътре? Още един пъзъл. Крипи! Ирен Сайдук! Ето е тази изчезналата жена. Е открита мъртва в Белград. Ирен Сайду, 38-годишният френски психолог и автор на новата книга «Анализ на човешкия вид», бе открита мъртва с нощи в Белградска крепост. Това дали може би има на хотел Белград Фортрес. Мис Сейдукс изчезна след мистериозно така отсъствие от нейната презентация на конгреса ЕСПА миналата седмица. Сръбската полиция открила тялото й да лежи близо до храстите на цитаделата. Причината за смъртта и дали това е било самоубийство са все още неизвестни. Всъщност ние можехме ли да го вземем? Най-вероятно да. Не можем. Обаче тук има нещо. Ръчката! Ръчката за кутийката отзад. Перфектно. Бързичко, значи даже ще можем да я поставим.
преди да приключим стрима днес. Браво, супер! Беше някакъв сигнал, някакъв... Дали нещо не се случва, докато... Може би вратата се отваря? А, да! О, имаме три опита само. 13-6-8! Имаме ли тук цифри? Липсва ми тук нещо. Аха. Аха. Много хубав пъзъл, ще започнем с него другия път, направо страхотен.
Между другото, наистина съм удивен колко майсторски са направени пъзелите. Толкова е лесно да те забудя, толкова трябва да вникнеш в детайла. Наистина доста е работено върху тази игра, просто много, много съм впечатлен. Изключително, изключително много. Правим един сейф, разбира се, нещо, което трябваше да направим много по-отдавна. И отиваме при тази хубава музикална кутика, където горе-долу ще поприключим тук нашия стрим. Ето, че аз светнах като кружка. Я да видя какво правите тук. Дидинче, норчето вече почти готова да предаде щафетата. Така, забавлявате се, нали? Тестваш года, дай ни номерираща система, Меланджък. Интересно ми е какво става, като свършат опитите, на мен също. И така, какъв е разбор от днешния стрим? Че обичаме квестовете, обичаме пъзелите, че играта е перфектна, че на 25 юни ще имаме български гейм награди. И ако искате да научите повече за тях, трябва да се конектнете към Facebook страницата, където може да очаквате много новини. Предстои едно страхотно шоу. Надяваме се да стане страхотно. Чака ни много работа, за да стигнем до там. Но с ваша помощ ще го направим много хубаво. Най-вече за ваша помощ ще го популяризираме, така че поканете приятели в нашата нова Facebook страничка. Мисля, че някой сега ще песне линкче, а виждам, че и норчето. Добре, аз приемам, ти предаваш. Норчето приема щафетата, тя е тук за наша всеобща радост. 21 или 22 май събираме Next TV Barbecue. Вики, трябва да погледнем програмата, защото предстоят много събития, свързани с Warcraft. Имаме Gaming Night сега, събота и неделя, след това на 29, след това още едно събитие за Warcraft. Много станаха нещата, награди, предаване, въобще трябва скоро да светнем като кружки. Приключвам точно след 2 минутки. Каква игра ще играе норчето? Саморост. Приключи ли я, мила моя? Приключи ли Саморост? Има ли вече нова игра? Избрали такава? Излизат, между другото, доста яки игри. Искам само да видя в Steam акаунта нещо, което исках да ви препоръчам. Така, само секунда. Къде бяха favorites installed, my games recent. Така, не мога да намеря къде си следя игрите. Честно да ви кажа, никога не съм имал време да отделя достатъчно време на Steam, за да го разуча както трябва. Къде бяха игрите, които наблюдавам? Recent installed favorites. Няма favorites game. Така, my games, tools, downloads, achievements. Не. Къде? Мерси на Иволчето. Няма значение, исках да ви, така да ви препоръчам няколко игрички. А искам да помоля Марти да ми... Марти, моля ти, изпрати ми линк с... как се казваше, Roller Coaster играта, дали вече излязло в Steam. Я да видим, наследника на Roller Coaster Tycoon излиза. И аз съм много, много развълнуван, защото Roller Coaster Tycoon е една от най-любимите ми игри на всички времена. Толкова време съм ми отделил. Мисля, че трябва да е било 99-та, когато излезе втората част, защото си спомням, че бях болен от гнойна ангина и тази игра направо я разцепих. Roller Coaster Tycoon. Как се казваше, бе? Planet Coaster! Точно така! Мерси на Ивучето! Planet Coaster, има ли я в Steam? Planet Coaster.
не, обаче ние с Марти ще направим стрим, защото той се е докопал до някаква бета или алфа. Както и да е, 23 часа е, камбанен звън удря точно в този момент, за да ви кажа аз чао и за може Нора да ви каже здравейте и да ви се усмихне хубаво, хубаво, хубаво. Норчето ще ви доразхайпва допълнително за доразхайпва. Норче доразхайпва и допълнително за наградите и всякакви други неща. Между другото, тук една от игрите, които исках да ви покажа, май ще го запазим за другия път. Доста интересно. Казва се The Path. И така, благодаря ви за тези страхотни 3 часа. Минаха много, много бързо. Валяни дъжд, решавахме много сложни пъзели. The Guest е една удивително хубава игра. И се радвам, че споделих с вас изминалите 180 минути. Ще се видим отново в петък, за да продължим с Siberia. И отново след това другата седмица. Но вие проверявайте редовно Facebook канала, защото както виждате сме пълни с изненади. Почти всеки ден показваме нещо ново, различно, интересно. Благодаря ви. Беше страхотно и това е най-хубавото чувство, с което приключвам този стрим. Защото винаги, когато сме заедно в сряда, след това спя така приятно като къпан. Ще остана с вас да погледам малко норчето и ще си приказваме в чата след мъничко. Оттегам се за кратка почивка, предавам щафетата на Нора и Марти, който е там някъде като хубаво аватарче. И до следващия път, мили, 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 мили приятели. Чао, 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 чао. Това е скриншот от Кона. Не си мислете, че няма да играем тази игра. Очаквайте съвсем скоро в ефира на Next TV. Чао, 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 чао.